Вейте твичери, днес ще говорим за най-известните личности в света, които практикуват риболов. Станете изненадани колко много световни личности, които вие познавате, но не знаете, че това е любимото им хоби и че го практикуват с кеф. Президенти, актьори, спортисти, политици, дори и тук в България. Така че ще ги разделим на три части. Известни хора като актьори, музиканти, български политици и чуждестранни политици. Останете с мен до края, за да разберете кой български политик застреля малко попче на плажа на Черно море. Ако имате някакви предположения, напишете ги долу в коментарите, кой може да е достатъчно луд да го направи това. Ако за първи път попадате на този канал, в него ще видите много интересни неща, като гмуркане в изоставен басейн, търсене на съкровища в него, скриване по тайните тунели под НДК и търсене на риба в центъра на София, както и риболов на Сейшелите, спасяване на куче, стърви, търсене на чудовища, призрачния шаран в езерото на квартал Дружба. Въобще супер много интересни неща, които някъде другаде да ги видите. Ако за първи път попадате на този канал и още не сте счупили subscribe бутона, моля ви се, счупете го. Е тук долу червения бутон и натиснете камбанката, за да не изпускате нищо. Започваме с едни от най-известните мъже в света, които ловят риба. А именно това е брат Пит, който много обича да извежда децата си и да ловят риба. Не знам точно какви риби ловят, не успях да открия информация. Предполагам, че ловят басове, защото американците са луди по ей тази риба тук горе. Следващата певица и мен ме изненада, че лови риба. Изобщо не знаех, това е една певица, която изгрява може би към 2000-та година. Това е Аврил Лавин. Аврил Лавин от малка обича да лови риба с брат си. И това хоби остава с нея до днешни дни. Имаше няколко жестоки хит, топ хита, които се въртяха в MTV години наред и бяха номер едно в класациите. Риболова е любимо хоби на един от най-известните футболисти, живял някога на тази планета, именно това е Кристиано Роналдо. Така той обича да разпуска между мачовете, практикува предимно океански риболов, на тролинг, там вече нещата са много по-различни. Скараш си с яхта, ловиш едни от най-огромните риби и това е неговото занимание. За щастие и аз имах късмета да изпитам това нещо на Сейшелите, може да видите целият плейлист от Сейшелите тук горе, когато свърши този клип, така че не го напускайте, защото предстоят още много интересни неща, които супер много ще ви изненадат и ще ви накарат много да се смеете. Един от най-великите актьори Харисън Форд също е фен на риболова. Когато не прави филми, Кевин Костнър също обича да практикува своето любимо хоби, а именно риболова на муха. В Англия това го практикуват лордове, това е така наречения малко по-възвишен риболов, който се сливаш с едно с природата, именно риболова на изкуствена муха, при което размяташ един шнур цял ден. За нормалните хора това е луда работа да мяташ цял ден, но явно, че това освобождава негативната енергия на хората, така че ви препоръчвам да пробвате и вие това хоби, които не го практикувате, разбира се, и които за първи път попадате на канала и не сте рибари. Следващото, което ще ви споделя, със сигурност ще ви изненада, не знам дали е поза, дали е фейк, дали просто се е снимала за лайкове в Инстаграм или дали наистина ходи за риба. Съдейки по начина, по който е облечена, 100% не е тръгнала за риба, но както повечето от вас се сещат вече, като виждат снимката до мен, това е Ким. Дали наистина лови риба или снимката е фейк, нямам представа, не намерих много написано и намерих само тази риболовна снимка в Инстаграма и също не открих. Пишете долу в коментарите дали мислите, че тя наистина е фен на риболова или просто го прави, за да се прави на интересна и да събира лайкове в Инстаграм. Или да си рекламира новия баски на яхта. Като станах дума за Ким, виждам, че 7% от тези, които ме гледат са жени, може да се присъединят към новата ми Facebook група Жените и риболова. Тази група е за жени рибарки, за жени на рибари и майки на рибари. Така че всички сте добре дошли там. Следващия голям актьор е Лиам Нийсън. То му отива просто да е рибар на този човек. Не е нищо изненадващо. Гледал съм го във филма The Grey, в други филми. Просто си му отива да е пастърваджия. Така че изобщо не се изненадах, като разбрах, че този човек е рибар. Следващия. Дори и баба ви, и на мен леля, на вас баба, баба ви Опра Уинфри е рибарка. И какъв риболов практикува? Пак практикува риболов на муха. Просто това е нещо, което ви разтоварва. Няма човек на планетата, който да не знае коя е Опра Уинфри. Това е американската гала от на кафе. Помежду другото, гала от на кафе и нейния екип бяха ядосали много последния път маман от битака на Мала Шефци и щеше да ме бие мене заради тях. Ако не вярвате, ето част от видеото. Ние от тебе взехме един iMac. Аз знам, помниш ли? Да ставам и да те пребием. Помниш ли? Да ставам и да те пребием. Реклама, ако ставам, ще ти правим хубава реклама. Нещо, което ме изненада и не е фейк, оказа се, че рибарка и Парис Хилтън.
тази жена, която има милиарди и се счита кифла за една от най-големите кифли в света, всъщност се оказа рибарка, и то истинска рибарка, защото в нета е пълно с нейни снимки, освен от яхта на тролин, когато лови туни, марлини, дорада и други подобни истории. Си цъка и на плажа съвсем кежуал и една R&B изпълнителка, която нямах никаква представа, че лови риба. Това е Риана, братлет. Представете ли си, виждате на тази снимка, виждате Риана, как държи дорадо или махи-махи. Това е една от най-яките риби, която може да хванете. Много атлетична, много бърза и прилича на извънземно. А съвсем не е далеч от нас и може би всеки може да я хване, ако отиде на риболов в Гърция. За съжаление, сега в момента генерала не разрешава, но тези риби идват в Гърция към август, към края на август месец, началото на септември, тогава, така че вие може да хванете не Риана, Риана няма как да я хванете, но може да хванете дорадо. Наистина уникална риба. И един от актьорите кандидатствали за ролята на Джеймс Бонд, който е стигнал до края на кастинга, но не са го избрали, това е Робсън Грин. Явно след като не са го взели за ролята, Робсън Грин си прави собствено рибарско шоу и тръгва да обикаля света и се отдава изцяло на хобито си. Това е върха, защото в актьорската си кариера не успява толкова, но в рибарската си преуспява, защото обикаля целия свят и лови абсолютно всички видове риби, които един рибар може да си мечтае и да хване на тази планета. Дори и най-великият играч на всички времена, Тайгър Уудс, и той лови риба. Само че ми е много странно как засича рибите, дали ги засича по този начин или ги засича отдолу като голфстик. 100% има някакво изкривяване. Бих дал пари за да гледам как този човек лови риба. Още един футболист, който е мега запален рибар, и това е Дейвид Бекъм, хора. Когато няма мачове и не прави боксерки зад H&M, човека лови пастърви. И лови пастърви от години, така че със сигурност не е фейкем и това си е му едно от любимите хобита. Любимите му риби за ловене са пастървите, американската пастърва, сьомгова пастърва, балканска пастърва. 100% е по-добър футболист от мен, но съм сигурен, че не е хващал по-голяма пастърва от мен. За Дейвид Бекъм съм сигурен, че не е хващал по-голяма пастърва от мен, но за Жоро Бекъма не гарантирам. И стигаме до последния от актьорите, който е мега запален рибар, който също лови огромни басове, именно това е Скалата. Велик кечист и напоследък велик актьор. В началото на актьорската му кариера не го харесвах, но той се доказа и стана един от най-скъпо платените актьори в момента. Историята на Скалата е много интересна. Той започва буквално от нулата. Баща му е бил велик кечист и той тръгва по стъпките на баща си. Има доста премежди, остава без пари и след това става наистина един от най-великите кечисти. И точно когато е на върха на кариерата си като кечист, решава да смени и да отиде в киното. Съответно всички му се подиграват, защото в началото актьорската игра, да не се лъжим, беше ужасна. Но въпреки това човека има цели, които трябва да ги постигне. Може би дисциплината от тренировките му дава тази мотивация и той продължава напред, докато не става най-скъпо платения актьор в Холивуд. Същото е и при рибите. Може да го видите тук с огромни тарпуни. И това е една соленоводна риба, извинете, която, извинете, но от време на време бъркам, защото кислорода в килера ми свършва. Това е единственото място, което жена ми даде за снимки. Така че това е моя кът. Едно малко отклонение само ще си позволя да благодаря на всички, които закупиха Dead Float Line, тази примамка, която направихме съвместно с японците. И за да я направим, трябваше да инвестирам всичките пари, които жена ми беше събрала за кухнята. Добре, че парите за кухнята се върнаха, а с печалбата ще си оправя килера. По-натам ще ви питам в какъв стил искате да го направя, така че вие ще го гледате. Сега се върнем на Скалата. Любимата риба на Скалата за ловене отново е баса. Това е американски костур. Вече го има и в България, може би от 10-12 години. Мисля, че някакви са го вкарали от Италия или от Кипър. Много ми е трудно да се проследи нишката кой кога го е вкарал. Хващал съм по-големи басове от тези на Скалата и съм сигурен, че мога да го бия на канадска. Във всички класове в моята възраст бях най-добрия на канадска. Няма как да проверим дали това наистина може да стане, но може да видите моята снимка с бас, че със сигурност е по-голяма от този на Скалата. А може би това е просто огромен и затова бас изглежда малък. Сега отиваме бързо към политиците. Почвам с чуждестранните. След това ще видите нашите политици какви рибари са и коя е най-голямата излагация на наш политик. Преди няколко години в нета излезнаха супер яки снимки черно-бели на Че Гевара и Кастро как ловят риба. Съответно ловят около островите от Куба. Това е една много супер дестинация за риболов. Никога не съм бил там, но искам да отида. Естествено най-известният рибар в Русия, а именно Путин. Руснаците обичат две неща. Водката и щуката. Щуката я обичат почти толкова, колкото водката. Тя е във всичките им приказки. Те са маняци на тази тема. Няма по-добри рибари на щука от тях. Съответно и Путин не отстъпва като един истински руснак. Затова и той се задържа супер дълго време като президент, защото е точно като населението. Също, което в нас се опитва да прави Бойко, само че по доста по-нелеп начин. Може да го видите тук с двата шарана.
Путин ходи с частния си хеликоптер в някакви тундри, в които не стига човешки крак и до тях може да се стигне единствено с хеликоптери. Никой не е ловил риба там, освен него. От американските президенти това е Обама, освен че той е пушил трева като е бил студент и е слушал метал, ако не се лъжаме, поправете, той е Ири Бар. Друг американски президент също лови риба, това е Джордж Буш. Много интересна снимка на президента Желю Желев, хора. За повечето от вас, които не знаят кой е Желю Желев и са родили много след като той е починал, това е първият ни български президент. Когато аз съм бил малко дете, той беше президент и него го слушахме на Нова година. Желю Желев лови риба с ръце, Гава му подарява въдица. Първо, ловенето с ръце е браконьерски метод, второ, въдицата, която му подарила Гава, е телескоп, който е тотал щета, но това няма да го коментирам. И накрая, това нещо, което ви обещах, кой български политик лови риба на плажа с харпун и той стреля по попчета. Ние имаме един такъв отявен политик и именно това е, но Волен Сидеров, естествено. Вие какво очаквахте друго? Оставям на вас в коментарите, аз няма да коментирам. Беше ми приятно да ви разведря по време на пандемията. Ще се радвам, ако напишете вие политици, актьори и други известни личности, които ловят риба, аз съм пропуснал да кажа. Чао и до скоро. Ай!